И па! И па! И па! Мартин! Кой иде? Кой иде? Мартин, що цвакаш бе ти още? А? Що цвакаш? Що си? Къде е да ти? Що си, нешо? Не мръщи вече. Мартинче! На топче. Айде. Можете такова так, можете да. Карам се очи. Давай. Може ли тук каце? Даде. Дойдете да ме видите мене? Даде. Ойде. Даде. Добре, не се тези. Чакай още 20 секунди. Тя е доста мислика. Айде, доста. Гледам сега. Тата! Мартин! Мартин! Е, аз хубаво се облечам.